Сега ще покажем. Но и ти вярва в тази хората. Те си вярва в тази небо. Те си имат джами за тях. Какво толкова? Пътя е доказано ли това? Не, той толкова години в Америка работи към Мелкара и обърка пътя. И завпада. Няма синхрон. Е, чак пак толкова. Да. Къде от тук мое се излиза, не да знам. Ти там, от другата страна. И аз не го знам той защо е това. Тук някъде мое се излиза. От пъпета, не го дей. Не знам. Ти тук се завърташ. Да. Слизаш после от ей там. Слизаш от ей тук после. И се тръгваш обратно. А, тук ти. Не, аз тук не съм не ясно объркам. Защо да се объркаш? Не, ми делам. Трябва посоката за казалнак. Да, тогава подминахме пък. Ники, поставя слеса. Бабата знае ли, че ще ходим? Е, чипът. А, е, всичко е предупредено. Не да изненадаме. Тя от два дена, знаете. Предупредени са. Тя е ходила рано да ходи. Е, ще да прави жена. Съгласува. Не е ги още никога е, значи. Тя е само дена. Малко по-близко е. 3-4 км. Разликата да е.
Да. Ама не е много голяма. Кой ще набере номера? Чакай, тя майка да го набере, ще не се бъде. Я го набери, да го видя. О, Боже, добре, вече. Може ли да видя? Ама не се бъде, дъжи. Просто не. Добър ден, се казва културният човек, така започва. Що бе, мен ми е топло, ще стои отворено. Ами, да, в града ли сте, бе? И отивам и към Плевен, викам, ако сте в града, да се видим набързо, ама... Ами сега в момента минахме в Раниловци, кой беше следващото бе? Драгановци, май. Драгановци или кой беше? Драгановци. Имаме още 12-13 км. Няма, ние ще спрем най-много на Кауфланд за по едно кафе и продължаваме за Плевен. Ще мръкне. Ами, някъде към най-късно 4-5 да го кажем, трябва да сме тръгнали от Дъбник, защото хората са на работа утре. Тъй, че за навръщане по-не е сигурно. Да бе, да. Ами един приятел с колата на Николай и ние тримата, 4 човека сме. Ама навръщане няма да е, защото все пак... Знаеш. Айде,